Това просто е преживяването на един човек, който има ADHD през целия му живот. Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Когато се говори за ADHD и симптоматиката, за която се говори, тя типично се проявява физиологично при много хора. Това е невъзможно човек да се концентрира, невъзможност да се мотивира да прави нещо и така нататък. И по принцип, ако не спиш, храниш се зле, шмъркаш кокаин, цъкаш социал медиа по цял ден, гледаш порно, това са един куп неща, които променят баланса на допамин в мозъка. И човек започва да появява типичните симптоми, които ADHD мери по време на диагностиката. И стига до един такъв извод, че заради лайфстайла в съвременното общество всички имаме малко ADHD, особено хора, които водим много натоварени и заети животи и така нататък. И това е вярно, това е абсолютно вярно. Нещо, което е много важно да се каже обаче, че специално този вид дизордер, за разлика от други такива, няма никаква корелация между това хора да го имат и да имат затруднение да развият високо IQ или да станат дълбоки експерти по теми и така нататък.